Добър ден, драги зрители, аз съм Борис. Аз съм Алекс. И днес ще правим жестов превод, както може да предположите, на концерта на Роби Уилямс на стадион Васил Левски. Това видео ще очаквате много емоции, behind the scenes, как ще репетираме, какво е жестов превод, защо го правим, кои са глухите хора, как Роби Уилямс ни избра да сме му неговите преводачи. Let me... Най-важното е да знаеш текста. Ние сме подготвили всичките текстове на песните, сме ги качили тук. Една от най-известните му песни е Feel. Сега с Алекс ще ви направим демонстрация на песента Feel, която най-вероятно всички много добре познавате. Ако човека, който е на сцена, каже А, и ти трябва да кажеш А. Готов ли си? Yes. Много хора остават с впечатление, че Роби Уилямс има мега весели шоуменски песни, докато неговите песни, ако вникнеш в текстовете му, те са много иронични и всъщност доста мрачни. Я преведи много ми е забавно. А как е примерно много ми е забавно, ама леко ми е такова депресарско. Тоест е много важно, нали, като предаваш тази емоция и този текст, да го пресъздадеш и истинското послание и смисъл. Роби, той е голям шоумен, мисля, че ще станат нещата, ама сега сме малко оттрепани, ама нищо. Сега отиваме към стадиона с колата, заедно с екипа. Билетите са предоставени от Fest Team, безплатно за глухите хора, за да получат най-добрия експириенс на концерта на Роби Уилямс и да гледат жестовия превод, разбира се. Ай, до после. Сега вече се събираме, виждаме, имаме вече нашите първи гости. Краси, искам да те питам, ти била ли си на концерт до сега? Не. За първи път съм на концерт. Как се чувстваш? Чувствам се с енергия, има много хора. Не мога повярвам, че за първи път съм на концерт. Надявам се, че ще усетя музиката. Само да предупредя, има много мръсни думи. Ние трябва да работим всичко. Моите думи са най-мръсни. Трябва да се покажа. Трябва да се покаже, да. Не трябва да криеш жестовете, казва Краси. И Боби, ти също за първи път си на концерт, нали? И как е чувството? Не знае. Не мога да кажа, там ще видим. Трябва да си готова за голямо шоу. Готова. Събрахме групата, чакаме всички да влезем. Чакаме Рали от Fest Team да дойде да ни придружи. И оттам вече отиваме на сцената, ще се видим точно сега. Сега сме на стадион Васил Левски и виждате, настройваме осветлението. Тук сме в зона VIP. Всички се настройваме, бе. Как няма да се настройваме? Аз съм вече под пара, готов съм. Даже сложа вратовръзката ми или мои хора. Къде ми е скапаната вратовръзка? И аз съм общ работник в крайна сметка. Затова пък той има повече песни да превежда. Его. Борката. И аз работя, ентертеймент и за бизнес, и това е бачкане. Кой искаш да направим? Давай! Машина! Come on, hold my hand. I wanna contact the living. Not try not to stay. A lot of life won't break me.
кажа едно голямо браво на Алекс. За първи път превежда концерт. Браво, много добре. Искам да благодаря на вас, че дойдохте. Да благодаря на нашия оператор Тони, който сега в дъжда ни снима. Да благодаря на Таня, на Катето, любовта на Алекс, която специално дойде, на братовчетка му. Право се, разбихме, раздадохме се. Е, това момче е направо, не знам, това момче и ще му правя някакви неща, които не е хубаво да ги казвам пред камера, защото и приятелката му е тука. Но... Последната песен ми хареса много как заваля. На Angels точно, на ангелите. Блеснахме ме с дъжд да ми върви по вода, да ми върви в любовта. Както виждате, жестовият превод е една превод магия. е И ако любов. искате да изпитате още, следвайте нашия канал и Всички там работи знаете. бъдете живи и здрави, обичайте, живейте с живота. Това е. Нека вечер. Чухте, момчета.